така, здравейте! Този поздрав нека е за двамата братя! Моя брат Диан е той, моя брат, той си е герой. Неразделни сме навсякъде, в чужбини трудно ще е, но няма страшно, аз ще съм тук. Твоя Алекс, бати, много е от опора сме си в този живот, помагаме си добро и зло. Никой не може да ни спре, защото моето братче вечно е до мен. И душмани поздравяваме, и далеч да сме, пак така ще сме заедно, заедно. За тебе всичко аз ще дам, моя бате никога няма да е сам. Щом съм тука плътно до теб, няма начин някой да ни спре. Е така живота ще си върви, рамо до рамо ще сме си, завинаги, завинаги. Тези братя са най-добре, от вашия приятел поздрава да е. И в чужбини даже да сте, няма кой вас никога да спре. Бъдете здрави и се гледайте, защото ваш живота ще ви събере завинаги, завинаги.